Аз го спрях. Едай пак. Ало, добър ден. Ако няма тока, аре хора за тока. Ой, това Не, не. Не, Аз просто. IQ, don't go main. I kill you bitch. What? Shut the fuck up! Shut the fuck up, man! Оф, ме, кое е Shut the това? fuck up, negro! Ало! How do you know I'm black? Cause you have Probably you're Jewish, man. Probably you're Jewish, bro. I know because you don't have father. Кой е сега пясък? Бой, идвай на Бостънс. Максо, Бате, дори нямам пясък. имаш. Една. Това ще е красиво. Ще кажеш, че живеем в пустинята. Ние сме долу в пустиня. Дай живееш в пустиня. Еби, майка. Как се скри? Какво те ще ни убиваш? Аз точно! Споко, вече обмислям самоубийство. Бате, ти трябваше да го мислиш преди години. Май са на Б. Днеска по биология учихме за аутизъм. Тебе те нямаше. Ти научи ли нещо? Не, аз имам аутизъм. Exactly. Бака! А той може ли да се сложи на такова, което е все едно с мотиката? Демек? Моля, порасне. Не. Не, бе, имам преди, моля, порасне върху дърта, който е мотикан. Е, така ще го кажа. Не, аз винаги умирам, брат. Как става това? Защото винаги си върху голста, като почнах на това. Аз съм черен. Момчета, на вас кой пише? Знам, любосучен е да го заразиш малко, ако може. Доста панар ще го пребие. Аре, видим дали готвиш добре. Не готвиш. Къде? Хит тала. Умяр. Умяр се пише 100. Що? Камбаница скайли. Тупо. А типа си... Глипак. Глипак. Аз глипак. Мисля, че съм на български, бе, колпак скапа. Така добре ли, Ани? Не, аз ще си пусна. Кажи ми какво да си пусна. Не, бе, чакай. Чакай, измисли го. Ето така. Ето го. О, да! Така! Колко щастлив на циганията, бе. Ева ти мангалчето. О, Биг Бос. Максо? Ой, кой това? Ние двоje вкарахме там. Аре, давай. Давай, пусти я! Като ми казвам да не разстави! Такова. Ме спря играта. Написа fix your Wi-Fi left. Колко напиша фиксия Wi-Fi, не? Искаш да скочим? Къде? Тука. Не бе. Той ако си пълен идиот.